И здравейте хора, аз съм Петърчо и това е моето първо видео в моят YouTube канал и днес ще играя Solo Arena като за първо видео. Ще се опитам поне хубава да направя играта. Обещавам, че ще я уинна. И да. Ще се опитам поне да я уинна играта. И така. О, не, ще ми го вземат. Не взе катана. Аз взимам това. О, не. Кобра GMR, момчета. Това беше доста лошо. Така, ще изпия едно мини и чакам да се хилвам. През това време ще обера тук всичко с материал. И така. Че така, добре. Ще го ръчна този и ще се надявам, че няма да има помпа. Хубава помпа, харесва ми. Това е доста добре, че има тази... Хубаво SMG. Доста добре. Тос как ме изкампи. Този искаше да се спамим. Малко не му хареса. Не и тази глава. Леле, това колко сочно беше, момчета. И момичета. Ох. О, не, този сега ще го прави това гадното. Не. О, не, аз съм дет. What? О, не. Не, моля ви. Моля те, остави ме, бе, брат. Тос как ме наспами така? Крак! Не е крак! Не! Крак! Моля те. То се бил на едно, брат. Леле. What? Защо бъгнах? Леле, този как го убих, не ме питайте, моля ви. Сега. Чакай. Остави ме, бе. Искам да са хилна, моля ти са. Остави ме. Да съм на макс. Не баш на макс, ама... О, не. Не. То сега ще правилно и гадното, нали? О, добре, оставиха ма. Мерси. Thank you very much. О, не. Защо ме спамиш? Фулбокс? Крак? Дара, какъв си ти, бе? Защо си... Добре. Този как го... Хубава помпичка. Моята... само зелена дето е. Добре, тези май ги изнесох, не знам как, ама... Щупих си краката. Добре, сега се опитам да взема знамето, момчета. Се надявам да успея, защото... Така... Медиум амо, не че ще ползвам. МК, ама... Да има. Малко да флексим. Още един. О, не. Двама ли са, бе? Това е ужасно. Ако сте двама, ще бъде мега ужасно. Двама ли? Какво? Откъде, бе? Чакай малко. Щупи го. О, не. 38. Момчета, бягам. Преонзи е там. Аз ще бягам, защото ще умра. И няма да ми хареса. Бягай. Тук за един медкит.
време. А те са двама! Моля! Те са двама. Не. Оставям ги. Трябва да си нафармя материал. Нафармям си материал и си тръгвам. Това е добре за новата катана. Нищо, че е за 10 секунди. Кулдауна и ама пак е добре, не е зле. Кой ти дава едно фри, като убиеш някой? Ще събера макс поне дърво да имам. Се надявам да не умра. Я пишете, харесва ли ви, че направиха така камъните? Да дават по малко, супер малко такова. Тухли. Защото преди такъв камък ще даде около 100-130, нещо такова. А сега вижте. Дава едвам по 20-30 макс. Вижте. 30. По принцип преди даваше по 100. На мен ми харесва. Преди повече, като беше. И сега дървото се събира по-бързо. Само и да, това е гадно според мене. Трябва да върнат старото срещна. Аз снимам, нали? Да, снимам. Като за първи клип, не знам. Пишете дали добре се представям. Сега имам 4 кила. На къде не ходя? Не искам да го играя рисковано. Агресивно, защото е рисковано. И може да умре и да се провали всичко. Въпреки, че не е зле играта за сега, като за отгоре чест. Дай тук. Тук дай. Що ми даде един биг шилд, бе? Това някой дали ще го вземе? Сигурно може да кампя в някой храст и да изгърбя някой. Не, че е мъжко, ама пора се прави. Airlist. Това е перфектно. Който не го знае, с ето нож и Airlist много, ама много... не. Видя ли ме? Фак, видя ме, май. Моля ви, кажете ми, че не ме е видял. Да, той зад мене, хора. Да, он ме видя 10 пъти. Дай, другия сега ще ме... Не, бе, моля ви, бе. Не хитвай. Моля те, мерси, жив и здрав, прав и корав. Аз тръгвам, не искам. Въпреки, че що не ги кампила. Да би чакам да се бият. Добре, оня, ако е там, те като се сбият, смога да влезна. Не. Не, моля те, не ме ръшкай мене. Виж сега. Дай да сме приятели, моля ти се. Го взеха. Той отиде натам. Добре, ще ходя да гледам какво става. Да, те построиха вече бушкалив. Така съм тихичък. Тихичко, нищо, че ма чуха вече 3 пъти сигурно, ама... Така, идвам тук. Какъв стил е? Крак? Не. Какъв кил. Това беше яко. Шест! Не, аз няма ги ползвам тя. Ще ги стаквам направо. Тук я дай тази помпа за един приятел. Съсети играта да ми даде такос. Кажете го. Биг Шилд. А тук нямаше ли още един или те се убиха? Дано да са се убили. Я дали си имам, че тази игра добре се получи. Стойте да видим. Дали снимам? Снимам, бе. 9 минути клип. Добре, 5 кила. Абе няма да се оплаквам. Дори да не спечеля, мисля да го кача, защото добре се получи тази игра. Тук нещо? Не. Това сега синьо ли е? Не, има баунти до мене. Не. Защо е? Това е до там. То всички ще отидат. За пулс райфъл, то това е ясно. Затова нека и ние да отидем. Знам, че не е хич хубаво, ама скоро се прави. Да, баунчито и той идва насам. Колко ключово изнах? Един. Окей.
Така, баунчето е тук някъде. Ама ме е страх. Защото това баунти... Ох, то с остров. О, не, натам се бият. Не, бе. Що, бе? Сега ще направя 10 000 бази. Си уейсна половината тухли, ама... Какво да се прави? Трябва да съм сигурен, че няма да умра. Нали, това трябва да... Да, то вече ме ръшкат. Добре, дори да умра. Лута пак ще е за мен. Май. Поне така мисля. О, не. Така, един ще дойде много ясно. Един тука. Тука на партито. Къде? Кой, как, какво, защо? Аз нещо, ако стане лошо, ще взема катаната и ще избягам. Но... Добре, ще взема пулсрайфъла. Така, взех пулсрайфълче. Пулсрайфъл, къде си пулсрайфъл? Сега да взема ли? Добре, ще ги взема така. Добре. Ох, така, излизам. И си тръгвам. Да, тръгвам си. Не. Бягам. Не ми се умира. Аз дойдох до този остров, за каквото дойдох. Сега искам да си ходя, защото не ми харесва. Не ми се умира на първата секунда, повярвайте ми. О, не, защо ме гониш? Не, бе, какво съм ти направил? Защо ме гониш, бе, брат? Защо, Остай, ма, моля ти се, бе, искам да дишам. О, не, ако е в Мега Ситито, братле, на мен направо ще ми е много зле. Уейснах си тухлите, ама съм направил поне с един пулс райфъл. Само дет патрони много нямам за него, ама ще го преживеем се някак си. Добре, аз мисля да съм моят приятел Съфикса или Митак, с който сигурно и с него ще има видео. Скоро очаквайте. Така. Някъде някой, ако влезе в този храст, само той да не влезе в мене, защото лошо ще стане. За мен или за него, но за някой се ще стане. О, не. Където са? Бягай. Топ 10 сме, окей. Остават 9 човека срещу мене. Не знам. Аз соло игра, нали? Да, соло. Окей. То бамбук, момчета, само да ви кажа, че дава доста дърво. Да си го знаете. Нова зона почва. Аз съм зона съм. Сам, че ще бъде скучно да седя, ама ако искаме победата и трябва. Не, че ще сигурно няма да успея да направя, ама има малък шанс, сигурно. Минимален. Някой, ако ме ръшне, така златна помпа ще му изиграя. Хич няма му хареса. Така. След да дойда да видя какво има на ключите. Не, че ми трябва нещо, ама да си погледна златна помпа. О, хубав меч ще се взема, бе, що не? Вижте, винаги дори нещо да сте супер стакнати с хубавия лут, има до вас там, нали, или някакъв лут и сте сейф и можете да го вземете, или пък нещо, ключ, такова. Винаги отваряйте, колкото повече, толкова по-добре. И кой е казал, оставям на вас в коментарите да кажете.
15 минутно видео, седим кемпим. На мен ми става скучно и по-скучно. И мисля да ходя да се по-развеселя, обаче след малко. Като видя дали съм в зона и ако не съм, ще трябва да мърдам на някъде. Ако съм, ще си седя, ще си чилвам, ще гледам. Не, че сега има нещо за гледане. Няма нищо. Аз не съм в правилната арена, бе. В смисъл 5 кила. Чувам човек. Не ми харесва това. Къде? Къде е то? Чуко някъде тук да не ми падне само на главата. Някой да ни прави скайбейса са прави на големия майстор, бе. Не. Добре, тая игра ще я кача. Защото ми хареса. Хареса ми дори и сега да е скучно. Добре, 20. Не, това не е човек. Помислих си момчета, че и момичета, че там има... Там. Там зад мене някой лети с глайдер. Моля се да съм в зона. В зона ли ще съм? Не, окей. Както и да е. Гледаме бой. Да ги пушваме ли? Аре, що не? Ще ги пушнем, да стане интересно. Сега само да не ме лазернат, докато... за това говоря. Това не трябваше да става. Не, това вече не трябваше да става. Не, моля ви. Бийте се вие, бе, аз тук съм само за морална подкрепа. Не, че аз... кома биш. Това е мой. Това не беше ли мой? Какъв Стивен Опинг? Чао. Така, време е да ходим в зона. Не ме хитваш? Слаб си. Така. Time to camp to храсти. Време е да кемпиме в бушовете. И така. Моля, 17 минутно видео това как се обработвала. Както и да е. Само дето отидох и си... Само да си дошъл в този храст. Тия са кракват ли, бе? Харесва. Петърчо харесва. Така, добър ден! Да, аз хитвам. Аз определено хитвам. То доста добре хитвам. Така. Колнат? Не. Какъв си ти, бе? Гачи много аферчето. Така. Умичик помпа, добре. Така. Леле. Топ 6. 5 човека сме, добре. Аз си отивам в хращето. Не, този видя ли ме, бе? Леле, този е сляп, ако не ме е видял. Само да дойде в храста и той да иска да кемпи. Ще кемпим два. Добре сега. Остават 4 човека срещу мене. Единият някъде се разхожда, това е ясно. Вторият или е там, или е някъде другаде. Не, бе, аз не съм в зона. Не. Оня храст там, дали е в зона? Не знам. Пъче не се строи никъде. 68. Добре, имам Хилтън 2. Също. Добре, така. Тук са двама, оня бяга. Аз се крия като мишка. Това фул твой бокс ли е, бе? Това беше много гадно. Аз да взема.
Ало? А. О, не. Патрони. Презареждаме. Така, твоя. Мой кон си. Не. Брат, не мога да го хитна. Добре. Какво правиш от мене, бе? Аз си тръгвам. Чао. Чао. Не, бе, какво правиш то зад мене, бе? Вие видяхте ли го, бе? Чай сега, то тук само да не е, моля те. Колко? Казах да не си? Чакай се. Ти нали не си потно Суиди? Добре, деци. Така. Леле, ако направя победа, майко. Така. Окей. Този ми изкара къла, бе, момчета. Така, имам Макс Търво. Така. То с малко да го подразним. Нинджа. Ли го как ме изкампи, бе. Обаче нямам повече от хубавите сокчета. Което е доста голям проблем. Така, чакай. Що не те хитна, бе? Сега ти ще видиш. Не, Хая е мой, момчета. Не, сега ще има лазерне. Не, моля те, не дей. Само не дей има лазер, ба. Теци! Моля, едно в едно. Не, двама са. Не. Така. Не, бягаш. Не, зона. Тук се боксвам. Моля ви. Записваме го това. Да, записвам го. Чакай. Леле. Оставаме трима. О, не. Трябва мърдам обаче. Така. О, не. Чакайте, че изведнъж нямам материал, момчета. О, не, аз бягам. Не, зоната, бе. Защо зоната? Не. Майко, едно в едно съм. Айде, бе, момчета, бе. Айде. GG победа. Като за клип добре стана 10 кила. 10 кила, леле, каква игра. Това го записвам, нали? Добре, 23 минути. Окей, добре, момчета и момичета, това беше от мене. Аз бях Петърчо. Дискорда ми е в описанието на клипът и чао.